предстои да видим филма на Дима Проykova. Тя е тук, но ние се, така, се разбрахме да отговаряме на въпроса, че след филма има повече логика в това. Филма се казва Maid's Doll, нали така, Дима? Къде си? Да. Което на български е... Куклата на камериерка. Куклата на камериерка. Да. Добре. One day, two little girls played Marco Polo. And it was on that day exactly when a creepy old tramp passed by where the two girls were playing. He grabbed the girl and turned her into a porcelain doll. She believed that one day, a handsome prince would break the evil spell by kissing her porcelain friend. И така, идеята беше да направим нещо забавно и интересно. Забавно хочеш. Да. Това е дефиниция. Някой да не е разбрал, какво става? Добре, ако... Да, така ли е, че Дима е тук, някой нещо иска да си каже с нея. Колко време от нея заснем? Доста специални ефекти имаше. Ами, като снимашни дни беше 7 плюс 1, 8 едно допълнение, така че 8 снимашни дни. Ами, добре, благодаря ти, Дима, благодаря ти за това участие, още веднъж се аплодисменти и... Днес му да се чути и почваме с театралната част.